Успешни истории всеки ден в ефира на Дарик Радио и четете на Дарик БГ. 40 до 40. Проект на Дарик. Сезон 11. С подкрепата на пенсионно-осигурителна компания Доверие. Да поговорим спокойно в бъдеще време. Добър ден и от екипа на предаването Най-добрите лекари. В състав аз Димитър Панев, звукорежисьор Милена Йовчева, режисьор на видеото, което може да гледате и в YouTube канала ни, както и на сайта ни Дарик БГ, Юрий Яковлев. Традиционно, за поредна есен започваме да комбинираме най-добрите лекари с още един наш проект 40 до 40, за да подмладим и самото предаване и да вдъхнем надежда на българската медицина. До мене една от надеждите, тя се казва доктор Алдина Али, който е специалист по вътрешни болести и кардиолог. Само загатвам, че до 18 годишен заминава в Германия по стипендианска програма, учи, следва медицина в университета Хайделберг и после се връща, за да лекува тук. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Кога беше първата нотка за насочване? Потомствена медицина или рязка нужда от това да спасявате животи? Аз може би като 4 годишен знаех, че искам да бъда лекар. Не знам. Това е още преди първи клас. Да, преди първи клас, защото играчките ми основно бяха празни спринцовки, системи и... Опасни играчки. Да, опасни играчки. Без иглички, се надявам. Така семейството ми разказва как съм ходил в болницата и съм просил от медицинските сестри спринцовки, за да си играя с тях. И аз, честно казвам, в съзнателния ми детски живот си спомням само игри с такива неща. Така че, може би наистина от дълбока младост или детство това нещо просто е било част от мене. Спомням си, че вече в по-късен етап в училище десицирах жаби и изкарвах сърцата. Щях да кажа вкусно. Вкусно, но да. Изкарвах сърцата им извън тялото, защото ме фасцинираше, че сърцето на жабата продължава 4 часа след като се изкара извън тялото да бие и просто така можех да видя сърцето как бие. Тук замълчах малко, жабата поне можем да се сигурни, че без сърце вече, ако е била влюбена, не е. Така че да. Значи, от спринцовки от малък, аз това ме подсеща, че на моя пощапулник, нали, се правеше на времето такова нещо. Съм хванал химикалка и транзистор. Което доста отговаря сега на това. Моя баща разказа, че е свърлил пъпа ми на покрива на болница, така че може и това. Може и това да е, да. И така се случи. Всъщност тук уточнявам, че сте специалист по вътрешни болести и кардиология. И Германия. Рязко Германия. Да. Аз всъщност в едно друго мое интервю разказвам защо Германия. Германия беше алтернативата поради невъзможността тогава в тези години да следвам в България. Няма тук да спестя, че годините, в които аз кандидатствах медицина в няколко медицински университета в България, корупцията беше на най-високо ниво и по-скоро местата бяха много ограничени и тези места бяха обещани на деца, знаете как се получава. Хора, които... И наистина нямахте възможност. Още повече ще трябваше да посещавате един курс по биология и химия, за да можете да изкарате високи оценки, защото голяма част от хората, които са си платили тези пари, тогава успяваха да изкарат високи оценки, а това бяха непосилни средства за мен. Аз въпреки това се явих, но местата бяха ограничени. И бях разказал в едно интервю, че никога няма да го забравя това. Учителката по биология в един от университетите ми каза: с това име и без пари къде си тръгнал. Забрави, това е една мечта. Няма как да се случи при този ограничен брой места в дадения медицински университет, който няма да спомена. И това ме мотивира да започна да търся възможности по някакъв начин, защото не съм от богато семейство, аз не съм се родил с златна лъжица в устата си и трябваше по някакъв начин да намеря алтернатива, да мога да се издържам и да изпълня мечтата си. Тоест принудата направи школата в Германия. Точно така. Не от огромно желание да по немски тертип да се... което разбира се после е плюс. Постфактум се превръща в плюс. Всичко тръгна от един филм "Анатомия", който просто гледах и в даден момент се видях в този филм. Видях се на това място. Той разказваше за студентите по медицина в Хайделберг и
интересното е, че наистина кандидатствах в много университети. Единствените 2 университета, в които ми пристигнаха документите на време, бяха Хайделберг и Вюрцбург. И от Хайделберг получих веднага покана да следвам там. Добре, след всичко това, което загатнахме, ние даже не го загатнахме, ние направо си го казахме, какъв бе мотива за обратното връщане? Значи все пак вървим напред в някаква степен. О, да, разбира се, че да можем да го четем, да не гледаме само негативите, които ги знам наизуст. Да. Аз почти всекидневно съм компрометиран с този въпрос, как можете да оставите Германия и да се върнете в България. Това от хора, които никога не са живяли в Германия, или от емигранти, които евентуално никога не са можели да бъдат на местата, където съм бил аз в Германия, и статута да имат, статута, който съм имал аз в Германия, все още имам. Германия ми даде на мен страхотно много, за което съм много благодарен, но имаше един момент, в който просто аз видях, че аз няма какво повече да дам на Германия. В смисъл, тя не изисква, аз имам много повече, което мога да дам, но тя не изисква от мен това нещо, а иска просто да изпълнявам дадена длъжност, да ходя на работа и да се връщам обратно и да плащам данъци. Да. Просто постигнах максималните рамки, а това за мен не беше достатъчно. Защото бях вложил страхотно много в образованието си, много и от голяма част от личния си живот, като не създадох семейство, нямам деца и така нататък, и просто го намирах за нечестно. И в даден момент, когато дойде пандемията, видях едно друго лице на немската държава, че там всъщност така демокрацията има не възтържествува, да, както ние си мечтаем да бъде. И това така ме наведе на мисълта, добре бе, какво, има пандемия, всичко е в локдаун, я върви си почини малко в България и пробвай да видим дали ще ти хареса. И си взех 6 месеца и си дойдох в България. И ето, че вече станаха 3 години и вече не мисля да се връщам никъде. Тук създадох своя център, скоро създам семейство. Всичко се случи това, което исках. То желание за развитие ви води в Германия, желание за развитие и ви връща. Да. Ето как се нанизва в кавички вълшебното домино в един професионален аспект, защото нали клишетата ги знаем, как избрахте да спасявате български животи и така нататък. Това няма да го коментирам, но тук мога да отворя една скоба. Съпоставка с демокрацията, пак загаднахме направо, казахме съпоставка с здравната култура на немеца и на българина. Вижте, не искам непрекъснато да хулим българския пациент, защото не е така. Моята практика показва, че много е важно вие по какъв начин разговаряте с българския пациент и дали проявявате някакво уважение спрямо него. Аз по-скоро виждам от страна на гилдията, че много преднамерено се отнасят към хората. Няма да ти го обясня, защото ти не го разбираш. С 2 думи казваш, ти си прост. Аз не мога да слеза на твоето ниво. Така че вие не можете да очаквате тогава от пациента той да има доверие към вас и да харесва вашата работа. Мога да дам много такива примери. Аз в практиката си до сега, спорадично, много рядко, ми се е случвало така да достигна до някакви предели при пациента и да не мога наистина да прекрача прага. Но в почти 99% от пациентите ми имам разбиране, те изпълняват това, което им казвам, разбират това, което казвам и стават мои доверени пациенти. Даже се изприятеляваме с всичките идвания, които... Така че българският пациент е доста добър пациент до момента, в който се изгради една връзка лекар-пациент. Аз мисля, че в последните години или изобщо в годините, както във всичко в България, имаме така малко, не сме го възпитали това нещо, да се обръщаме малко по-мило един към други с разбиране. И това е по-скоро проблема, а не, че българския пациент се различава по някакъв начин от останалите хора. Неща, които съм запомнил от годините ми разговори с специалисти, интелигентни хора, които са идвали тук, от тази сфера е, че доверието лекар-пациент е огромен процент от лечението. Да. А това доверие се гради на психологична основа, лечението си е физическо, именно, и че трябва да направим всичко възможно лекари и пациента да са от тази страна на бариерата заедно, от усрещната само болестта и, за съжаление, здравната система. Да. Което е неминуемо. Това вече е друга слабост, но ето, че открихте една... Тоест, пациента сам да пожелае това лечение, да повярва в него. А не, той ми каза, пий тия хапчета, няма да ти обяснявам защо.
Да. Така няма как да имате успех при пациентите. Малко думи за медицината относно развитието и в глобален мащаб в вашата специалност. Кардиологията и вътрешните болести са една доста така динамична специалност, където почти всеки ден излиза нещо ново и непрекъснато трябва да останете в някакво развитие. И в кардиологията 2 и 2 не прави 4. Винаги трябва да добавите опит, да събирате опит, защото опитното око поставя по-скоро, дори току-що преди да дойда в вашето студио, поставих една диагноза на един 59 годишен мъж, който страда от 59 години от едно рядко заболяване. И до сега никой абсолютно даже не е помислил за тази диагноза, а тя е като по учебник. Така че наистина трябва непрекъснато да се развивате и много е важно клиничния преглед и клиничния поглед към нещата. Аз виждам така в последно време, че младите колеги в България по-скоро учат гайдлайни наизуст, които цитират. И някак си се опитват, все едно, че пациентът е вкаран в този гайдлайн и трябва точно по тази схема да се върви, без абсолютно без индивидуалност. Абсолютно, без никакъв клиничен поглед към нещата, което по-скоро не е правилната медицина за мен. Не само за мен, изобщо и в западния свят не е правилната медицина. Вие трябва да, гайдлайна винаги го казва преди да започнете да четете, преценката на лекаря, по преценка на лекаря. В смисъл, това е препоръка, но вие преценявате, защото трябва да познавате пациента си. И имаме някакво развитие в медицината като цяло, не само глобално, но и в държавно ниво, на национално. Да. Нещата вървят на добре. Крачка по крачка напред са. Да, не е напред, две назад. Имаме много добри лекари в България, много добри млади лекари, подчертавам млади лекари и наистина така искам обществото да върне доверието си в младите лекари, защото ние сме едно друго поколение хора с различно мислене. За нас не важи цветът на кожата, езика, който говорите, сексуалната ви ориентация или социалния ви статус. За нас пациентът е важен. Ние така сме възпитани. И това трябва да се влее в едните поколения лекари. Като казах едни поколения, имаше ли пропаст между предишните и вас, младите, които сега вече сте на ниво енциклопедични лекари? Имаше ли говореше се, примерно, края на 90-те? Първите, че липсват специалисти, че остава дупка, че няма кой да предаде знанията. В сравнение с другите държави, в България още не можем да кажем, че липсват специалисти. Да, в провинцията липсват много специалисти. Тук разпределението просто на специалистите може би не е било държавно планувано по някакъв начин или субвенционирано. Като цяло в България има много добри специалисти и много ново поколение специалисти. Аз мисля, че българският пациент има доста добър достъп до специализирана медицинска услуга в сравнение в Германия. Давам ви пример. Вчера имах пациенти от Германия, които литнаха от Германия до тук. Че ще чака 3 месеца. Да, защото човекът днеска е на коронарография, защото е с така пълзящ инфаркт от една седмица и часът му за кардиолог е след 5 месеца. Невероятна система. В смисъл не може да не оценявам и плюсовете ни. Буквално така е изкарал късмет. Фактически това може ли да го погуби? Директно. Разбира се, беше млад мъж. Да. Спирам с това. Вдъхва ли по някакъв начин, усещам ви, че не сте от личностите, които обичат хвалебствия, но подобни отличия като нашето дават ли кураж? Вие и без това ще продължите да правите това, което правите, но не усмихват ли? Това беше за мен една огромна чест, защото аз абсолютно не знаех, че съм номиниран и още повече, че хората гласуват за това, на хора, които аз изобщо не познавам. Така са ме отличили като добър лекар. Аз няма да забравя, аз много често, летейки към Германия, когато си идвах в България за посещение, съм се засичал с покойния професор Чирков и сме летели заедно до Франкфурт и след това с влака той пътуваше за Фрайбург, аз за Хайделберг. И сме си говорили много на тази тема. Той така няколко пъти ми каза, че истинската титла я дават пациентите ти и никой не може да ти отнеме.
Когато политически или някой друг ти даде титла, тя винаги може да бъде отнета от тебе. И той каза, просто работи винаги за това хората да дадат твоята титла и кой си ти, а не да я получиш. Това осмисля. Това осмисля, другото е проформа. Може би някъде да си го кажем по-остричко. Имаме 1 минута вашето послание към всички, които ни гледат и слушат. Моето послание е, че в България наистина имаме нужда от малко повече позитивизъм и оптимизъм за нещата, защото поглеждайки света и другите държави около нас и състоянието на другите хора и проблемите, които те имат, ние в момента се намираме в една доста добра, комфортна ситуация и няма нужда да си утежняваме живота допълнително, мислейки негативно. Нека повече се усмихваме и бъдем по-учтиви един към друг и да работим за възпитанието на децата ни. Много ви благодаря за това интервю. Уважаеми слушатели и зрители, доктор Алдин Али, един от най-добрите млади кардиолози в България, в ефира на най-добрите лекари по Дарик. Има едно място, където можеш да откриеш най-добрите лекари. На това място ще намериш тесните им специалности, ще видиш приемното им време и ще можеш да се свържеш директно с тях. Това са най-добрите лекари в София, Пловдив и Варна. А мястото е www.bestdoctors.bg.